Здравейте, приятели! Днес сме се събрали с 10 наши приятели, за да отпразнуваме моята първа готварска книга, моята суши книга. И днес ще направим доста голяма порция суши, стъпка по стъпка. Всичко ще се случи тук пред вас. И който иска така малко по-специални рецепти, може да ги намери в моята нова книга. И започваме стъпка по стъпка. Първо ще започнем с ориза. Нормален суши ориз от Метро, но във всеки един голям магазин, дори вече и в малките го има. 1 килограм ориз. Аз го готвя в оризоварка, мултикукър, но може и на тенджера. Не знам дали ме чувате, пишете един коментар само, чувате ли ме, че около мен е доста шумно и не знам изобщо чува ли се, вижда ли се добре. И сега започваме с ориза, но нека направим така да се вижда. Значи ориза го мием поне 3 пъти, може 4 пъти със студена вода. Като хубаво е, ето е така. Просто да бутнем нишестето от самия ориз. Хубаво го изтъркваме. И ето вижте как водата става мътна като айрян. Идеята е да бутнем цялото нишесте. О, кажи здрасти. Здравейте. На другия телефон. Здравейте. И това е нашия втори ход. Нямам търпение да видя експертизата на майстор сушист Михаил Михов. Колко пъти се ми ориза? Поне 4 пъти. Ами не, в момента показвам ориза какво правим. Добре. Иначе няма да се вижда. Тогава ще другата помивка. Добре. Суши ориз, посъзерането, нали? Да, точно така. Ето третия път, вече водата е доста по-бледа. Но ще го минем и четвърти път. По принцип, ако нямате мултикукър или оризоварка, може и на тенджерка, като там завирате водата с ориза 1 към 1. Това е седия да не е кашката. Да, после 20 минути трябва да се вари на най-слабия огън. Спирате котлона и задушавате в още 10 минути без огън. И ориза е готов. Ето третия път, водата вече е почти прозрачна. И сега ще го изцедим. Много шумят ли? Само го направим да се вижда. Изцеждаме хубаво ориза от водата, за да може да спазим количеството 1 към 1 ориз с вода. Тук специфичното е, че слагаме 1 към 1 вода, а не като нормалния рис, който готвим пиле с ориз и така нататък 2 или 3 към 1. Само си взема мерилчица.
не се бях сетил за това. А, моля. Нали сме тук да помагаме? Да. Асистент. Само да видя къде бъде мобилката. И тук има една, искаш да я... Тя е пълна Това е с с оцет. оцет, но все пак за да си освободи. Да, добре. Вдигнем малко камерата. Ето ги моите асистенти. Така, секунда, само че сме с няколко телефона. Има място за моя да го сложим там. Ще направим и оцеда. Просто в момента ми трябва да освободя мерилката. После ще ви дам и пропорциите за оцеда. И към ориза слагаме студена вода. В случай 1 кг ориз и 1 литър вода. Един литър. Също има един друг трик. Ако нямате мерилка, си слагате ориза, сипвате вода, но слагате ръката. И точно кокалчета трябва да се показват леко над ориза. И слагаме добре, ориза се готви. И сега започваме с всички заготовки, които са ни нужни за направата на бързо, лесно, вкусно и перфектно суши. Тук имаме 700 мл оцет. На всеки 100 мл слагаме между 3 и 4 супени лъжици захар. Значи в случая 7 от 25 нещо. По 3, 21, точно 21 лъжици захар. След това слагаме по една супена лъжица максимум на всеки 100 грама оцет. Този оцет не е за всички ориз, просто аз се правя за следващите пъти заготовка, за да имам да не го правя всеки път. В случая аз ползвам келтска сол, избягвам бялата сол. Лъжици. 7 лъжици. Слагаме 2-3 резани на лимон. И 2-3 реза на ябълка. Включваме котела на средна температура. Идеята тук е оцета да не завира, да се готви на слаба температура, докато се разтопи захарта, солта. Искаш да бъркам? Кое? Да бъркам. Да, бъркай. Ето и тук е показано точно как се прави. Стъпка по стъпка, грамажи, милилитри. И от тук продължаваме с следващите заготовки. Искаш да правиш нещо? Каквото кажеш. Ще ми подеш ли металната тавичка? Благодаря. Между другото, само да ви покажа най-новата ми книга, която пристигна днес. Може да намерите на моя сайт mihailmichov.com. Това е бабиното тефтерче, автентични рецепти от тефтера на моята баба, които е събирала през годините и е готвила и с които аз съм отраснал, най-вероятно вие също. Може да покажеш даже старинните страници. Айде след малко ще отидем да ги вземем или ще забравим. Колко наистина е автентично реално да се покаже.
да видите наистина колко е автентична книгата и рецептите не са малко. Има и за втора част. Ето тук също над 400 рецепти са тук. Това направо е злато. Да, това буквално е злато. Тези рецепти толкова пъти са готвени, толкова години са минали, може би. Най-вероятно има рецепти, които са на повече години от мен самия. И това наистина е много голямо богатство. Следваща стъпка ще си направим заготовка на краставиците. Но за случая за размер аз ползвам едно листо нори, за да мога да се отмеря точният размер. Ето слагаме краставичката, вижда ли се? Вижда се. Само нагласи ми. На ширината на листа. Да, на ширината на листа. Вече го махаме. После ще го ползваме и него. В случая по нея ще си нарежа и другите краставички. И вече тук идеята е да вземем по-твърдата част на краставица без самите семки. О, поне! Здравейте! Ела тук на камерата да кажеш здравей. Здравейте на всички! 16 човека не гледат в момента. Здравейте! Асистенция трябва ли? Или за момент все още? След малко. Добре. Приятно гледане на всички. Ето махаме Начинаещи. меката част. И използваме твърдата част с кората. Аз лично краставиците преди това ги кисня с вода, сода и сол, за да премахнем пестициди и всякакви такива гадори. И си ги правя така на гредички, които после си ги слагам в сушито цели. Комата нещо се забавлява тук. Линията са посмея. С кома сигурно. Тайни си имаме. Тайни. Шушо-мушо. Слушам как? Ще разбера. Приятно готвене. Ти имаш доста отговорна задача. Продължавай с нея. Внимателно да ви сгори за кръвта. Да не стане карамелизирана. Това е готово. Ще разтвори се защото. Разтвори ли се? Как се гледа? Още малко. Леко е мътно още. Обаче как се личи на това майстор, като ги режеш? Колко съм нарязал. Не мога за първи път. Даже това е muscle memory, 100%, даже не полагаш усилия. Последно време не съм правил толкова често, но преди в ресторанта това си беше ежедневие по няколко пъти на ден. За няколко години. Да, в продължение на няколко години. Това Дориан днешен е най-доброто суши, между другото, който моята приятелка е яла. При нас ли? Да, Дориан днешен, често там. Говорила ме поне 4 години за това суши. Тъкмо сега ще го питаш и ти. И тъкмо като се хванахме, затворихте ресторанта. И 4 години съм го сънувал я, така че. Ето с краставичките сме готови. Само да видим. И какво да ги сложим. Чиника ще вземем. Да не ги изхвърляме. После ще направим една салатка. Окей, ами дай телефона да звъна на ачката. Ще го сложиш там, мерси. Моя. А ти що си пиеш така? Това е на задача. И нещо. Да не се бутаме там, да те виждат хората какво правиш. Аз съм човека зад камера, както винаги. Авокадото просто го разрязваме на две. Махаме семката.
Така вече и авокадото е готово. Да си подредим малко нещата. Моля? Да. И сега Виж колко отговорна задача това. продължаваме с Бъркам ориза. ролцата. В положите си? В случая ги разполовявам на две, за да може да има достатъчно място и за останалия материал. Я да видим. Добре, да. Изключвай котлона и го служи там да се маринова от лимона и ябълката. Идва и другия астърмат. Ачката пише. Ира, и аз потвърждавам, най-доброто суши липсва. Благодаря, Кирче. Аз мога да седя на моят телефон и да чета коментарите, ако има някакви въпроси. Да, може да ми правиш и клипчета за социалните мрежи. Ето работа в екип. Готови сме и с ролцата. Да, остави го там, няма проблеми. Може да тръгна да се готви. Пушена сьомга. Което ще ни трябва след малко. И сега ще се находим един шприц, един пош с Филаделфия. Само да си взема. Не, спокойно ние да им занимаваме и тебе, Little bit messy because here we have 100. Вземем си един ластик, просто да мога да го затворя после. Людмила Георгиев пита, мога да си поръчам Миша? Сериозен съм. Може да си поръчиш книгата. И да се научиш само да си го правиш в къщи. Точно толкова вкусно, колкото и аз го правя. Да, започна да се готви. А това, което слагаше? Това е кремасиране. В случая аз ползвам Арла, има го в Метро. На вкус е доста по-приятно от Филаделфията и от към цена е на половин цена. Людмила казва, че няма време да си готви вкъщи. Просто приоритети. И аз по принцип нямам време, но предпочитам да си го направя сам, отколкото да ям някъде, където не знам какво е вътре. Моля? Го правят по-зле от теб. Не е автентично реално, това си е... Обаче масата от среща, дето само седат и чакат да е готово в сушито да седнат да го издадат, много шумни станаха. Защото няма суши. Ето, затваряме го. Само да си го поиздигнем малко. И с това сме готови. Да, може да го канереш, мерси. Само да си зачистим работното място. Това е? Това е змиорка. Да.
Да, ще направим суши с змиорка. Между другото, едно от най-хубавите сушите става с змиорка. Майонезите аз ги имам готови от предния път, като азиатската е майонеза, има соев сос вътре, има сос терияки с печен чесън, който аз ползвам. Ето този. Които рецепти също така подивам има в книгата. Да, рецептите точните пропорции ги има в книгата. За пикантната майонеза ползваме няколко неща. Едното е японска пикантна подправка тогараши, другото е кимчи и малко соев сос. С какво продължаваме? Да си подготвим листата нори. В случая те са така големи, аз ги разполовявам на две, като риза го слагаме на граповата страна и разполовяваме по посока на тези ленти, може би се виждат. Единият вариант е пригъвате ги и когато ги стиснете, те се чупят. А другия вариант, при мен в момента са леко влажни, защото ги отворих преди няколко дни и просто ги разполовявате с ножа. Оставям си ги тук. Добре, ние сме почти готови. Ще подготвя няколко скариди през това време. След това са кариди еви. Те са готови, обработени, сварени са, разполовени и направени за нигири, което ще направим също. Клипчите ли правиш? Не, Не се забавим. защото това майчето не е баш на лайк. Има някакво секунди забавяне, но не. Да, 10 секунди нещо. Ръкавици ще имаме нужда по-късничко, но да си ги приготвим. Супер! Оце да е готов, прецежда ми се го. И имаме 800 мл оцет. Ще оставим тук да изтива. Както казах, оцет, майонеза и най-различни други неща. За ориза също има точните пропорции, какво е нужно, колко е нужно да се сложи, както и доста рецепти.
Да, добре. И като изчакваме ориза да стане и да почнем сушито, ще направим малко предястие. Ще направим едамаме с сол, малко с пикантна майонеза. Ще сервираме японска салата от водорасли вакаме. Сега ще ви ги покажа. Другото. Едамамето. Ето това представлява едамамето. Ето може да ги видите шушулките соя. Стават уникално. Само трябва да забия водата. А това са водораслите вакаме, които са божествени. Те са готови, мариновани, просто се сервират. Ще го направим малко по-късно. Да освободим малко място и да нарежем малко от любимата змийорка или унаги. Ще взема една друга дъска, защото е мариновано, има сос върху него и дъската, която имаме нужда да суши, стане мазана. Благодаря. Значи филенцето може да го разполовим на две. И вече така настрани си го правим на ето такива филенца, които после използваме за нигири. Една друга изненада има за моите гости. Днес мисля да експериментирам с сушито, с нещо, с което до сега не съм комбинирал. И това са трюфели. Бели и черни трюфели. Не знам виждат ли се. Аромата не може да усетите, но буквално целият блок мирише на трюфели. Надявам се да стане нещо невероятно. По-късно ще преместим предаването в другата стая и те ще кажат дали е станало или не. И продължаваме с змийорката. Видях се много. Она? Видях се много. Видят ли се? А чува ли се добре между другото? Много добре се чува. Ако може някой да каже дали се чува. Добре. И все пак да кажат. Ще взема един микрофон за другите. Аз имам. Една брошка. Ма не съм го ползвал още. Все пак ми е първия лайф. Роуд. Ето тук си оставаме. Имате ли въпроси относно нещата, които правим сега? Питайте, може в коментари да питате и Мишо ще ви отговаря на живо. Оле, пуснали сте най-великото суши бургер. Това е
И аз много го обичам. Това нещо даже е авторско, не? Да, това ми дойде на идея в Англия, когато бяхме в суши ресторанта. Просто бяхме се заребили доста по бургерите в Англия. И един ден си казахме, може да направим суши под формата на бургер. Тествах и получи се. Тогава шефа много се изкефи, вкарахме го в менюто, стана специалитет на заведението. Пламен може да го покаже на снимка от снимката. Готово. Нашия тури се свари, сега е хубаво дори и в мултикука или оризоварка да се задуши поне 5 минутки. Много креативно, как бе хубаво. Готово. В книгата има ли рецепта на салата, която правя в момента? Салатите са готови. Тя салатата реално е готова. Купува се маринована готова, вакуумирана. Обикновено е замразена в метро и просто се изважда от пакета и се сервира. Това реално е предястие. Иначе ги няма като рецепти, едамамето. Може да ги видите какво представляват, бобови шушулки, соя. Просто слагате ги във вряща вода за 5 минутки, после поръствате с сол или пикантна подправка, някаква майонеза, сос и стават уникални. Много е лесно, не мисля, че има нужда от рецепта. Така, значи от 7 го имаме така, само бъркалката да си намеря. Може ли оранжевката купа? Ето тук ще сложим ориза, който ще го разбъркаме с оцета след малко. Водата ми завря и слагаме едамамето. Оставяте го да поври няколко минутки и е готово. Да, това е... улеснява много. Аз ще отида да си взема питието. Да, това аз трябва да взема питието. Аз се любовам на... Може да кажеш здравей, защото се виждаш. Така ли виждам? Да. Ето и нашите гости в другата стая, ятвори. Може да помахате. Махайте! Мах. Едно компания за их. Всичко се чува, да. Реално и вашия разговор е към Рома. Да, супер. Така е дамамето. Нека кажем и лакамето какво представлява. Ето тук ще ги сложим в купичките. Много мило. Това ми е помица. Много мило. Ако си направя една кухня на двора, Да, Искам решителни, да. може ли всяка седмица да готвиш нещо? може. За това прави всичко. Ама лятото нали сега в снега на двора малко. В сърце! В сърце! Ето лакамето. За тебе, кубе. Нямаше такова, ще измисля естечка да ти грее на главата. Добре. Да може лайфовете да съществуват и те естествено. Да. Иначе е който. Няма и след това лято трябва да направя една такава. Значи тук имаме сусам и тогараши. В лакамето по принцип има сусам, но аз обичам да слагам още.
А на другото ще го направим пикантно. С малко тогараши. И ето първите две салатки са готови. Да не ги носим нататък или Не. не са заслужили още? Има време. Нека стане едамамето и ще занесем и лакамето едамамето. Всеки момент ще извадим риза, ще го вкуся, той трябва да изтине поне 10-15 минутки. Може би ще дадем лайфа на пауза или просто ще преценим как да го направим. На здраве на аудиторията. Между другото, днес имах въпрос от едно момче, което си взе моята книга как се прави васабито, защото обикновено по магазините го продават в тубички готово. Но в Метро или по-специализирани магазини, по-големите магазини го има на прах, големи разфасовки. Аз обикновено ползвам големи. Първо, че е по-изгодно, второ имам за повече време. И то буквално е на прах, само го бъркате с водичка и става на паста. Оттатък съм заредил клечки. Да, има за многократна, за еднократна. И ето аз имам разбъркано васаби и имам си един буркан с един дифил. И всеки може да слага колкото желая, защото не всеки обича. Пламен Бориков пише със суши само бяло винце. На здраве, Пламен! На здраве на Пламен! Здрасти, Пламене, за тебе говорих тъкмо. Чакаме снимки на твоето суши. Дойде момент да изпуснем парата. Даже аз това тогарачи ще си го сипя. Пламен казва, ще го направим заедно, ако искаш, моето ще е някъде 27-28. 27-8 декември, може да. Малко сме далечко, но някой ден може да подготвим заедно. Дали ние ще се разкараме към твоята посока, дали ти към нас. И да видим ориза как се е получил. Ето го ориза, може да видите колко е плътен, лепкав. И сега, когато го вкусим с оцеда, ще стане още по-лепкав, по-плътен, по-вкусен. Да, мисля, че нямаме нужда вече. Едамамето е почти готово. И аз си помагам след това. Може и с дървена баркалка, може с такава шпатулка. Просто да извадите ориза.
Цветан Якимов, ела да ми покажеш. Не ли показваме цяло лайв правим за показване. Между другото, обмисляме и за workshop-и, курсове на живо, където ще стане още по-готино. Да се учим заедно на живо, после да го изядем и да си пием бяло винце. Ще правим турнета по градове. Да, това е добра идея. Суши турне, между другото май няма. Казвай добър вечер, тук има хора да Добър вечер. Накрая винаги остава малко загоряло, но няма начин. Една секунда само. Пламен Бориков пита кога и къде пишиме. Най-вероятно, когато дойде време да правим тези workshop-и на живо, ще има обявяване в самата страничка, така че следете. Обяснявам на хората. Ние сме зад кадър. Идем с един кашон. Много добре сте подготвил, право. И workshop е нещо много. А защо не? Да. Ти представяш ли си? Нещо Аз като това искам мастер-клас. всяка седмица. Да. И виждам, че едамалето е готово. Само да си сипя една сладичка. И ти си човек, нали? И аз съм човек. И така, както казах в книгата, всичко си е упоменато. И за отседа, за ориза, количество, грамажи. В случая имаме 1 кг суров ориз, т.е. 2 кг сготвен ориз. Като тук съм дал за пропорция 500 грама, защото обикновено една двойка или едно семейство си правят 500 грама, което излиза около 1 кг и може би 7-8 големи ролки суши, което е напълно достатъчно за 4 човека. Сега, ако са от по-яшните, може и за двама, а на някой дори и за един не стига. Но, нека остане тук в книжката. Оцеда, който трябва да сложим, в случая е 240 мл, само да видя къде го оставих. Тук имаме 800, но за всеки случай аз ще си в една чашка. Супер. Вече имаме един записан на лайв правенето на суши по градове. Супер, за кой град? Питай за кой град е. Пламен, за кой град си? А, Пламен ли? Той е от Козлодуй, мисля, че беше. О, супер. Не сме ходили там? Ето го едамамето, готово за вряло. В случая трябва да го отседим. И след малко ще го вкусим пред вас. Само да си вкусим ориза. Добре, си пончето. Тук идеята е да не слагаме целия оцет наведнъж, а да го добавяме по-малко. И идеята, ориза да не го мачкаме, само да отворим, че се запотихме доста, а все едно го режем с нож. По този начин бъркаме ориза, защото иначе ще стане на каша. И идеята е да изкараме излишната топлина. Докато изстине, трябва да го бъркаме или непрекъснато, или през 3-4-5 минутки да го бъркаме. По този начин се вкусява целият ориз, става лекъв и перфектен за суши.
И сега продължаваме по малко добавяме. В случая ще го сипя на 3 пъти. Ето, примятаме го и пак режем все едно с нож. Може с дървена бъркалка, с пластмасова. Продължаваме бъркането, за да вкусим ориза равномерно, да разпределим оцеда. И вече горе-долу разпределихме оцеда навсякъде. Но ако го оставим ориза без да го бъркаме прекалено дълго време, той ще се слепне, ще стане на топки. И има голяма вероятност да прецакаме самия ориз. Пламен Бориков, правите ли често клипове? Този лайф е първия, но не е изключено да стане... Може да стане масова практика. Да, всяка седмица. Но това ми е между другото първия лайф, в който така показвам, готвя и изобщо се показвам онлайн пред хората. Като цяло го правим да отпразнуваме моята първа книга с моите приятели. И реших просто така или иначе, доста хора виждам, че се интересуват от суши, всеки ден пишат, ме питат ме най-различни въпроси. Просто напълно безплатно да покажа стъпка по стъпка как го правя аз, как може да го направите вие и наистина, че не е нещо толкова трудно и сложно. Между другото, хубаво е да е в по-голям съд, защото на мен в момента тази купа ми идва малко мъничка. В тази си бъркам 500 грама, когато правя. За следващия път ще се подготвя с по-голямо. Пламен иска следващия път да е при него, на 27 си възможно. Ами тогава най-вероятно няма да е, че все пак са коледни празници и ще имаме турне по нашите роднини и близки. Но нека продължим сега с едамамето, което аз обкусявам с сол. Това е единия вариант. И едамамето как се хапва. Просто взимате шушулката, като я захапете, самото бобче, самата соя отвътре, тя излиза. И вкуса идва от обелката, която изхвърляме после. Само да видим. Аз съм ще те Да. И ето половината го сервираме така с сол. Може да добавим още сол, ако искаме отгоре. Но другото, останалата половина, слагаме малко пикантна майонеза вътре. Слагаме малко тогараши и малко сусан. Объркваме го хубаво и може да му добавим още малко пикантна майонеза. Благодаря. Ще се вижда. Нека бъде
И ето, това е пикантната версия, а това е нормалната със сол. И нека сега ги сервираме на нашите гости. Може да сложиш. Сега. Някой да си изкара телефона и да прави лайф, и да такова. Не да закрива. Не. Благодарим, браво, чудесно. И ето и лакамето. Само да покажем и другата стая. Вече всички са радостни. Браво, чудесно. Чудесно насли. За вас е. Браво, Сега ще благодарим. да си кажем по едно на здраве. Само да разбъркаме пак ориза. Няма, бъркай го още 3 минути, че няма водка. Гостите вече са гладни, недоволстват, че няма суши. Но всяко хубаво нещо с времето си. Нали, куме? Да, разбира се. Едно по едно всичко ще се нареди. Първо, преди ястие трябва да се опита, Ето сега защото ориза. е приготвено с любов, желание и внимание. Ти разбърка ли карамела? Разбъркахме перфектно по инструкциите на нашия мастър Михаил Михов. Браво! Получи ли се? Не се получи. Той не оставя нищо на случайността. Той винаги има да Чистим. отзърпва от него. Естествено, браво, той това е мастър. Мастър шеф готвач, сушист. От всичко по много. Още нещо трябва да ти усетя, да Ще ползвам да игра. Ай, не върши. Количка пиеш, искаш без вода. Между другото, щяхме да правим и кето суши с карфиол вместо ориз, който е пълен с много въглехидрати, защото има и хора, които избягат въглехидратите, но ще го оставим за друг път. Нали? Все пак и другия път трябва да гледате. Да има нещо интересно, всеки път. Да. Сега изнасяте суши с мьорка и трюфели. Това само като кажеш, само всичко. Ти ли въобще? Една копичка. Ще да помагаш? Не. Сега ти си на преден план. И така позачистихме работното място, след малко продължаваме с навиването на суши. А през това време Аз ще направя така само за Това е секунда. най-крушал парт. Не е много богата маса. и нека разбъркаме пак ориза, защото все още е топло и става на топка. Ето може да видите как. Не знам виждали си как самия ориз става на топка и излиза пара. И затова е хубаво да го бъркаме по този начин. Аз съм професионалист. Така, значи си имаме сосовете. Това за накрая. Така. Изготвяме си сьомгата. Сме почти готови. Имаме въпрос. Да? Какво ще правиш? Какво е менюто? Какво е менюто? Да. Ти също ще правим. Ами, още не знаем какво е менюто. Аз обикновено обичам да импровизирам. Ти не знам дали беше в лайфа, сега ще ти покажа нещо, което и аз никога не съм правил.
Просто ми дойде на идея, за момента си мокра едно парцалче, което ползвам за ножа, когато режа сушито. Хубаво е така да е доста мокър парцала, може да ползвате кухненска хартия също. Просто когато режете сушито, между всяко парче е хубаво да обърсвате, защото става лепка в ножа и самите суши парчета не стават толкова хубаво нарязани, омазва се самото суши. Пламене, сега ще ти покажа за специалитета на деня. Да, споменах, че малко ми идва купата. Пушена или сурова е... Сьомгата ли? Пушена или сурова? Аз лично обичам не сурова риба. Моите гости също предпочитат готвени риби, пушени риби. И за случая сьомгата е пушена. Готова, нарязана на слайс. Да, за трюфелите нарязал съм си змиорка. Не знам виждали се. Мисля, че може би така. Ето е змиорката тук. Ще направим нигири. И също ще докажа, че всеки може да направи нигири. Благодарение на ето този уред. Ще покажа как се работи с него. Ти може би си го виждал. Но тук идеята тъпчеш ориза и когато го натиснеш, нигирито излиза. Слагаш рибата отгоре и е готово. Докато повечето хора просто с ръцете им е много трудно да оформят ориза. Здраве на цялата компания! Ориза се вкусил супер, но още малко топава, ще иска още 2-3 бъркания през 2-3 минути, така че след 10 на минути започваме да навиваме ролките. Това уръче за нигирито, откъде може да се намери? В най-скоро време ще може да се намери в моя сайт. И не само то. Има най-различни други ориди, за топчета да правиш ориз, за други видове суши. И в най-скоро време дори обмислям и да предлагаме продукти за суши, защото както ти ми спомена, идеята ми дойде от тебе, че в Козлодуй много трудно се намират продукти за суши, особено качествени продукти. И в момента преговарям с едни от големите дистрибутори в България за продукти за суши, като рис, оцет, нори, най-различни такива приспособления, всичко, което е нужно. И ако се договорим, най-вероятно в скоро време ще ги има всички необходими продукти, качени на моя сайт. А иначе за тези от големите градове, Метро е най-заредено. Там може да намерите най-вероятно всичко. Да, там. Сега ще ви представя моят добър приятел Ангел, с който бяхме бизнес партньори, въртяхме суши бара. Най-накрая той пристигна да удари нормално. И ориза почти е готов. Я дай пак мат. Така, това. Запълним си водичка, така. Ела се представиш. Здравейте, там съм Ангел, колегата на Мишо. Сега ще направим малко суши, че на всички им се яде. Край, отключихме екзория. Имаш ли нужда да се препълниш? Той е готов вече, ориза. То всичко е готово, само трябва да Само трябва да въртим. Чакай да покажа изненадата на тебе.
Такова и хората Я не дай виждат. и камерата да види как Значи, я виждаш. това знаеш какво е? Тази морка. Става уникално суши с нея. По миризмата можеш да кажеш какво е това? Я да Васаби. Не е васаби. Бам! Два вида бели и черни трюфели. Бели трюфели и черни трюфели. И днес ще правим една нова комбинация с измиорка и трюфел, бял трюфел. А черния трюфел ще го комбинираме или с карида или с сьомга, може и с двете. Знаеш, това ми замери се на васаби. Да. Не съм ял да съм. Мисля, че никой не е тук освен много, така че... Добре ли? Ще топа изпочвам 2-3 минути да изстине и почваме да ги мятваме. Ръкавички има ли за мен? Взел съм 2 пакета. Има за цяла година. Преди малко ни дойде идея с комата, която може да се включиш и ти. Предполагам си за. Да почнем да правим турнета в цяла България с workshop по правене на суши. Сега? Да, много ясно. Знаеш колко ми липсва да правя всички. Ще учим хората, ще се запознаваме с нови готини хора, после ще си хапваме, ще си пиваме цяла вечер вкусно суши. Ставаме малко застинче на кухненската хартия. И може листата, за да не залепва. Чашката е като обзорна. Ето просто на почта слагаме 2 листенца, върху тях нареждаме после сушито и става топ. Ще направя средно. Няма да се помня много. И навикнеш да суши. Да, то гледа както... Да, ние се занимаваме. Постоянно пращам Алиекспрес суши. Жава карала те в край, където като няма да едем хубаво суши, ще едем гадно. Чека, барман суши. Мъртвейко. Айде, добре. Казвам, почваме на паска да почнем. Сега тък му риза ще стане перфектен. Аз ще търпиня на това. И плочите за момента са готови. Аз ляко да разстане. Да, пак ще миниш. Пак ще минеш, да. Сега ще намятаме. Важно ще намятаме. Кой ще ги прави горе? Ча помислим, значи ще имаме Филаделфия с пушена сьомга, която има в книгата. Ще направим сьомга отгоре. Едно с сьомга отгоре, страци вътре и сьомга отгоре, едно с кариди отгоре. Значи трябва да извадим още с кариди, защото ще направим и нигирита. Тук не мисля, че има вегетарианци, но... Чакай сега. Ще точно казах ти да извадиш. Нещо важно, което в книгата не го пише, най-отдолу. Може се едно като чайник. Да. Винаги мажем ръцете. Както каза кума, без маска няма ласка. Слагаме 2-3 капки зехтин, просто ориз да не залепва за ръкавиците. Ръкавиците, които аз ползвам в момента. Най-вероятно и тях ще ги има на сайта скоро време. И обикновено в началото, ако не знаете колко ориз да слагате, само да го разбъркам още веднъж, ориза, мисля, че е топ. Горе с сусами? Сусами имаме, тогава ще имаме и материал от това. Също и на
самото нори пада 2 капки, но след това дори с изчистване с само да камера така, с кухня си хартия, за да не става мазно. Сега се направим начинаещи, че гледаме от тук. Или да си изберем по-скоро нещо. Добре, да почнем с нашата направа на Калифорния. Ти ще направиш почнем сега. Добре. Добре. Ето урамаки, Филаделфия, сьомга. Само че това е с суровала сьомга. Имаме и с пушена сьомга. Да, може и директно върху. Всеки път правих английски. Обикновено ориза за урамаки трябва да е 120 грама. Сега тук е приблизително там някъде. И как става? Вижда ли се там? Да. Слагаме топката и става с избутване, т.е. не с натискане да го мачкаме, хем трябва да го избутваме, хем да го... Не знам дали се вижда. Как го избутваме наляво, надясно, напред, назад. Или просто е така настрани. Просто обираме, което излиза от норито и го нагласяме. И просто така с леки пръсти го нагласяме, за да не се мачка, да не става на топки и да е равномерно разпределен навсякъде. Ето така изравнявам краищата. И тук сега ако го претеглям, най-вероятно това са точно 120 грама. И ето така трябва да изглежда листа с ориза. Ето вижте как не пада. Обръщаме го. Има варианти да бъде материала вътре, урамакито да бъде навънка с норито, но ние лично предпочитаме ориза да е отвънка, така не се усеща толкова вкуса на самото нори. Е по-готино и по-вкусно. Слагаме Филаделфия. Сложи Филаделфия къде има, защото тук всички обичат. Азиатска майонеза. Взимаме една краставичка. Секунду само да изготвим ножче. Аз ползвам такива ножчета, които са нормалните сервизи за пържоли. И с тях си режем авокадото. Това е като масло, това авокадо. Ето тук си вземем сьомга, накъсваме си я и слагаме равномерно навсякъде да има. Аз се ползвам кухненска хартия, когато така се навъзват много. Не съм не забравя. И ето тук идеята сега е, слагаме горе-долу 1 см или 1 пръст самото нори от рогозката. Хващаме го и трябва да преметнем, не знам дали се вижда добре, самото нори да го преметнем над целия материал и да го докараме ето тук, за да може да залепне и да не се разпада сушито. Ето виждате как става. Ако е много материала, с пръстите прибутвате навътре. От тук залепвате го ето така и тук вече превъртате и стягате. Може да го направите кръгло или леко квадратно. И от тук хващате с ръката, го изравнявате и отстрани, за да не са стърчащи или така по-грозни парченца. Ако сложи повече Филаделфия като мен, забърсвате и първият рол е готов. Това също? В момента не сме взели тогараши на ачката сушито е Калифорния, което не тогараши, ами тобико, хайвер от сьомга. Но за следващия път ще се подготвим и с това. В случая ще... Ако искаш да направиш на Калифорния да си омладва. Добре. Ето в случая слагаме сусамче на това. Сусамчето, което отстрани, просто завъртаме рола. Ориза е толкова лекъв, че
обира всичко и нищо не остава. Ето идеята на парцалчето, забърсваме, за да е мокро и да не залепва. И единия вариант, когато не може да прецените средата, т.е. да ги направите равни парчета, режете през средата. После пак режете през средата. После пак през средата. И получава се равни парченца. Пак през средата. Имате 8 равни парченца. Ако са много изкривени, нарежете ги пак във формата на рол. С рогозката стягате. И ето имате 8 равни парченца. Сега ще нарежем. Взимаме си почката. Само така, че малко тясно се оказа техничката. Не е тясно. И ето първата осмица е върху листото. И тук, ако искате, може да украсите и да вкусите с още малко допълнително азиатска майонеза. Или Филаделфия. В случая не е Филаделфия, ние ползваме друго крема сирене. Което дори по-хубаво. Хубаво се вижда така материалчето. И ето първият рол. Ще оставим тук. Дадем сендвичка само да отгоре тук. Да обясним, че... Значи сьомгата, казвам как я правим ние. Само взема по-големи. Само самчето канеш. Да, сложи самче. Златан Андрей иска, може да дойдеш да дегустирам. Може. Поздрави на Златка. Ето, взимаме сьомгата. В случая тя е доста мазничка и аз предварително обирам мазнината с кухненска хартия, за да може да залепне върху самия рол. От тук изрязваме излишното, т.е. оставаме някъде около 2 пръста. С по-малки пръщата може и 3 пръста. И ето, правим. И това наш. Може да е доста. Преди 2 дена си го взех, че тази време се щупи. Он е от същата? Щупи се, да. За ден става. Да. И ето слагаме сьомгичка отгоре. Ето още има парче, ще вземем. Да ги направят каниш, Да. Действай. Красота. И ето тук изрязваме следващото парченце. Извинявам се, преча. Чаква да пречиш. По-скоро помогни. Ето допълваме тук празното място. Вижте как става. Не изглежда много добре, нали? Затова хващаме отново бамбомата, рогозката или кой както го нарича. И по този начин залепяме сьомгата. Трофеелите да не забравим. Те са за по-специално суши, след малко ще стигнем и до него. И ето по този начин вече като залепим сьомгата. Изглежда много по-добре. Да. Да направим на Елия, ако искаш. Дай да направим няколко ролки, да напълним дъските, че гостите са гладни. Тук това отново ще Значи да продължавам с първеники или пушене на сендвичка? Значи имаме, поеме. Повече пушене сендвичка, ако искаш да направим тези. Ти не направи още? То това е Калифорния с... Да, ето го другото. Да, добре. Да, сьомга, че аз съм взел и още 1 килограм да има. Любимото на всичките. Любимото на всички наши гости и приятели. Пушена сьомга и и на нас. Филаделфия, на нас също. Пламено да я пита сурова или пушена ползваме. Ние ползваме пушена, суровата не обичаме чак толкова много. Сега, ако няма друго, ще ядем. Или ще си я сготвим и пак ще направим суши. И ето по същия начин пак, за да слепим, да оформим парченцата. И ето. Само тук, опа, така да са разделени, че малко като слепне ориза. Ориза го прави мултикукър, не съм го правил.
Ето първата дъска. Калифорния с Осам, не е с Тобико. И Филаделфия пушена сьомга. Може да видите, е готова. Но да не казваме на гостите, че ще искат да излезем без нас. Не, да, ще украсим, да. Взимаме втората дъска, която след малко ще наредим. Може да ме пипна момчета? Да не пипнеш ли? Направо трениско. Малко жегичка, само да отворим. Ти си му виждал да правим слушно? Не съм го виждал. За първ път виждал, Защото е тук, защото яко там е, е че не това. съм го виждал. Следващата дъска, да. Някакво малко такова да се сложи. Ще сложим да седем да хапнем, ще сложим. Иначе оттатък са на масата за да на полката маса. Да. Няма, това не се забравя. И значи Ево, пробваме. сенсей. И моят най-добър ученик. Да. Но съм сигурен, че сега ще има много нови ученици. Може да има някой по-добър, знаеш ли? Може. Сигурност. А може да научим някой, който да стане по-добър и от нас. Има ли желание? Има и начин. Особено ако направим турне в цяла България. Сигурност, да, Да сигурност. учим хората. После се забавляваме заедно. Да, сложа ще ги куцна. Тези, които гледат в лайфа, нека напишете в коментарите дали искате турне и с градовете на България С дегустация. с дегустация, лайф направо Но на... турнето ще бъде да ви научим и вие да може да си правите също нещо вкъщи. Бързо, лесно, вкусно и ефтино. Наверно, да. Ето перфектния рол. И сега тук ще го направим малко микс. Това е много яко ти аз И аз като гледам колко сръчно правите всичко. Имаше такова, имаше едно момче, се спускаше в Калифорния, мисля, че. Е така слагаш тук телефона, се спускаше на лайв как прави също. Да, и аз съм стоял и съм гледал часовете, често така. И ми е интересно, Тук ще да сложим малко изпайси майонеза. Тук ще направим малко по-опс. То е ясно, че искаме първото и последното турне в Козлодуй. Слагаме ръце от рак, слагаме краставичка. Трябва да обяснявай, Слагаме авокадо. Това мишката хубаво обяснява. След това ще имаме малко сьомга. Тук ще комбинираме малко повече вкусове и малко повече морски дарове. Давай там ти. После може да направите отделно видео, откъдето те обясните на хората. Откъде Тя може ако да искаш се да ни какво закупят телефон ни прави някакви всички клипчета неща. как само дърпни още една книга от там. Каквото имаме. Има ли? Имаме отворена да се вижда и корицата. Преди го снимам сьомгата. Да направим малко реклама и на книжката. Там са на секцията. Гергана Атанасова, следващия път, браво Миша, следващия път ви чакам с Оля да правим заедно суши у нас. Сега на вас да ви е вкусно и на здраве. Добре. Сложа. Ще сложим така. И ти мога да направиш някакво. Чакай, само да махна. Направо ще го направя рол футич, после може да изрежем. Добре. Ти си майстора, тук комата и тя е майстор на видеята, така че някакво да се притеснявам. Ставя място. Ставяме. От Стоян Спасов също имате браво. Здрасти, Стоянчо! И рецепт. Пещера ли си? За всичко това. Колегът преди малко оттам се връща. Откъде? От Пещера. Стоянчо от Пещера. Секунда само да нагласим камерите, се виждат на всички. И рола е перфектен. Аз продължавам с следващия. Доста го понапълних. Но И така го обичам. ето не сега стане, как сме го напълнили. Стане сега продължаваме. С малкото отгоре ли ще слагаш? Мишо или вътре?
Измерките ще направим... В смисъл, нигири ли? Нигири с трюфел бял. Значи слагаме малко филаделфийка отгоре. Тук идеята е скаридите еби. Да, много интересно име на скариди. Махаме опашката. Подсушаваме ги, защото те са мокри, те са сварени преди това. И ги нареждаме отгоре върху самото суши. Слагаме филаделфията, за да може да залепнат, иначе падат. Махаме опашките, подсушаваме и слагаме следващата. И обикновено 3 скариди са напълно достатъчни върху една ролка. Направим отвътре с скаридите, искаш? Нека има за нигирите. Ще направим там с черен трюфел. Аз много обичам скариди да направя. Ще направим няколко вида. И ето по същия начин, както и другите ролки, стягаме, изравняваме и идва момента на рязането. Както споменах няколко пъти за парцалчето, влажно, мокро. Доста влажно. Само искаш да минеш от другата страна. С къси движения. Да, трябва да бъде с къси движения, бързо. И стават перфектни ролки. Тук малко го разбутахме, но отлепяме го. И стягаме нагоре. Тук имаме ролка с ролцал траци, с пушена сьомга, скариди, авокадо, краставица, филаделфия, азиатска майонеза и пикантна майонеза. И сега продължаваме с другите ролки. Като първо ще ги стегна, защото ризан е много пресен и той буквално е още топъл. От тук може и по 2 ролки да бира. Пред нас се ме задълчим. Да. Мерите средата горе до къде и режете. Може така на половинки, за да се видят по-равни парчетата. Може да си ги карате и наред. Всяко рязане? Хубаво на всяко рязане да зачиствате ножа. После пак разделяме и стягаме с ръбоската. От тук вече взимаме само го изплаквам. И вече тук си нареждаме. Подготвим си парченцата за по-лесно. Секунда. И ето тази дъска вече ни е пълна. Ще намерим още малко място. Нека да има за другите. Ще подеш начи? Дъска? Не, такова, васаби и джинджифил да заредим малко. Ако нямате шприц, вариант е взимате малко васаби, правите го на топче. Тук хващате топче така с 4 пръста и леко го стискате, слагате и натискате и става тази форма. В Япония това е характерно. Взимате джинджифил, който така леко оформяте като розичка. Стискате го. И
И само намерим къде го сложим. Тук е така. От тук може да сложим малко златка майонеза на тези, които са с сусал, за да бъдат леко по-сочни. Макар че ориза е доста сочен, едното парче не се предпадаме. И ето тук е една така голяма дъска. Джинджифила също го взимам готов, маринован от Метро. И просто вадиш от пакета и си го ползваш. Още 2 часа е лайфа, така че искаш да го приключваш. Не. Не, хората стоят, питат си, какво е това приключване? Значи тук да сложим малко джинджифил и васаби. Искате ли да спираме лайфа? На най-интересното е да се спрете лайфа. Как може да се спрете лайфа? Ето и не чакаме трюфелите, ха-ха, почваме и тях, да. Ще забравя. Ще правиш и с трюфели? Да. Ще правя. На момента. Тая тарелка. За какво я взе? Така. Добре, само си намеря четката за трюфели. Имам две, хубаво е да ползвате четка, с която да изчистите трюфелите от пръста, защото все пак растат под земята. Но само да нарежем тук ролките от тачката, че има залива с ролки. Видя така правихме в принцип. Да, случайно се имаме по 20, 30, 40 клиента, всеки иска по две ролки, опашка пред ресторанта. Чакат. Лудница голяма, но беше най-вкусното суши в Пловдив. Най-вероятно и в цяла България, но малко хора са го Даже и в опитвали. цяла Европа. Със сигурност. Значи, чакай сега да видим. Това ще завидим една дъска. И, както споменах за уреда, който не знам къде оставих. За Нигерия? Да. Ето го уреда. Тарикатски. Тарелка, коя тарелка? С трюфелите ли? Имам човек, който си има кучета, ходи по гората и вади трюфели. Ще го питам дали е окей да го свържа с вас. Мисля, че няма да има против и на доста достъпни цени. Все пак, знаете, белите трюфели са някъде между 5 и 8 хиляди евро. Той ги дава на доста достъпни цени, така че... Не. Косомаките. Косомаките, те са много постни, вътре има по едно нещо. Ето, намазваме уреда, за да не залепва ориза. И го давам на колегата да направи няколко заготовки за нигирите и да почваме с трюфелите. С това правите нигири, това ти отгоре. Да, това много лесно. Това го показвам просто, защото хората мислят, че е много трудно. Наистина в принцип е трудно, но винаги има нещо, Има метод, което улеснява. прост метод. Сега ще нарежем тези ролки, да напълним дъската. Да няма гледате. Това е много добре. Това е така, натискаш. Да, мога да покажеш как се прави. Сега на другото ще покажа. За страна направо камера. Той има сценична треска. Малко, да. Не. Той обича, с камерата го обича, не? Тоячката... Толкова партията е направил, все пак е диджей пред хиляди хора. Тук сега за един лайк. Не е същото. Да, там хората са наживо пред тебе. Да. Тук говориш на телефона. Слагаме ориза вътре. С това устройство. Натискаме, като придържаме отгоре. Така. И накрая просто избутваме. И ето го парченцето. Топа на топа. Това пред камерата не са напълно. Няма Виж нищо. колко хубаво са, да. Всичко е топ. Взимаме малко васаби. Мисля, че се отдавя от слюнки.
Се отдава от смилки, викам само като гледам това. Всички сме гладни. Всички са гладни, след малко отиваме да хапваме. Ще ви оставим и вас, че... равничко е 7:30. Така дълго очакваното слушай. Да, доста дълго. Да, само от миризмата може да се наедем, но коремчета си картофи. Да. И тук вече може да украсим и цялата дъска. Ние обичаме да има сос. Ето следващото. Семерки само завирате да си готовка? Да. Направо съм тук да стигна 12 парчета. Змиорката аз вече съм нарязал. Ама дай да видам. Ето е змиорката. Тя е с сос, затова я слагам малко върху картинка. Аз не съм яла никога. Тя тази змърка малко така Ето какво представлява нигирито. По този начин изглежда ориза. Потушаваме леко змиорката. Слагаме в ръката. Да се вижда. Тук слагаме нигирито, т.е. ориза. Обръщаме и вече по този начин оформяме. Само че аз ще взема една ръка, на която да редя. Стягай ги малко повече, само че оризания е много пресен. Това нигири. Ориза е много пресен и просто е мекичък. Потушаваме леко и продължаваме с следващото парченце. Екстра. И също няколко парчица. Почваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 да кажем. С това точно. Направя малко смаки. Добре. Що ми имаш мерак? Хусоваки. Аз казах хусомаки. Хосомаки. Това е където... Това е с водораслото отвън, където вътре има по принцип по едно нещо. Дали краставичка може да си отдел хледе, но... Накрая си отдете. Любимото. Направи. Обаче само по-малко ориз. Добре. Да, ориза там е 80 грама и се завива с норито на Това ще го вънка. направим, Георги Алина Попови най-добрите. Благодарим. Най-вероятно сте хапвали при нас, щом знаете. За жалост ресторанта вече го няма, но... Надяваме се да го има в бъдеще. Бъдеще може Пък за това може да се научите как сами да си го правите вкъщи, бързо, лесно, вкусно и най-вече ефтино. Говори по-силно. Слагаш малко Филаделфия, защото се затварят заедно. Казах 8 макито. И трябва един просто отгоре да оставим. Да се залепи, нали? Да се залепи, да. Сега ще покажем как се завърти и как се залепи. Пак показвам, слагаме парченцето, ако някой все пак е влезнал по-късно, слагаме оризът, който направихме благодарение на този прост уред и отгоре просто го оформяме и залепяме. Така, имаме за още две. Взема седмицата на пак. Да. Видяте постоянно. Кое? Да си гърба изправяне, така че постоянно вара си. За също изправя. Ево. Така.
Малко парченца, но така. Служи една краставичка много поздно само с сиренето. Това е... Това май сьомга служи. Да, има сьомга, да. Но богато е. Да. Богато е. Сега се реда, това е лепила един вид. Да. Може да зарепне след това. Може и заведано вода се оставя. Вземаш зрънце от ориза и го размажеш като лепило. Да, може да покажеш и тази техника, която ние ползваме. Много по-плътно се залепя. Така, само да помислим как да го комбинираме. Добре. Действаме с трюфелите. Ето ги трюфелите. Имаме бели, имаме и черни трюфели. Един избяга. Има толкова много, че прави хубаво. Само да си харесам някой така по... Ти направи много? Ами за момента не, нека да хапнем. Ето взимаме едно бяло трюфелче. С една четка за зъби е хубаво да го измием, защото има доста хръст. Вижда ли си? Чакаме, ще не порежем това нож. Що остава? Просто самия трюфел хубаво го изчекваме, все едно си мием зъбите. За да бутне всичките мърсоти и пръст, която е полекнала по него. Все пак те се раждат под земята. След това го потушаваме хубаво. Вече ще видим, ако ни стигне, ако не, ще изчистим още един. Жопата се е събудил, пише топ. Той жопата чака да стане сушито и ще дойде, аз познаваме се. Само да видим с ябълничка, ще по-малко се надвижда. Ето трюфелчето. Ще сложиш ръчичката отдолу, да е така. Ще ми асистира, просто с една белачка. Тънки слайсчета. Правим така на слайсчета. Този белия е доста ароматен, затова не е нужно да са много големи парчета. Ето те стават доста тънички. А къде ще ги сложиш? Върху сушито с змиорка. И аз не съм пробвал такова нещо, но аз обичам да експериментирам с вкусове, с храни. Тук малко така не виждам от светлината, но мисля, че ще ги изкараме парченцата. Да, това е идеята. Метни ги тук на дъската, аз вече трябва да си го... Така, само да погледна разполагане тук, да го комбинираме с нещо. Много е поетно. О, куме, заповядай. Тъмън на време. Какво прави ти, бе? Сега ще видиш. Значи сложи малко филаделфийка. Филаделфийк? Ама малко, нали? Малко. Добре, може. Щом е малко, може. Идеята е да ги лесно му филе. Но за да не е толкова натрапче вкуса на Филаделфия и да го комбинираме с трюфел, мисля, че сложим пикантната. Просто това на капчета отгоре. Оставихте на сиромас там на масата. Тук сме забравили. Няма да е натрапче вкуса, нали? Не. Ако не ти харесва, няма да ядеш. Няма, аз ще ям, но да не е натрапчиво. Естествено, все пак да не забравяме, че имаме такива нежни рецептори, които
Не обичат натрапчивото. Още едно сме забравили. Случи се на най-добрите. От виното. Другия готвач къде е, бе? Ти отиде да... О, дегустатора! Връщай се тук да готвиш, бе! Мале! Шеф е кедроти ли, бе? Къде? Умрел от глад. Как ще се услуша? Няма да за теб. Кошче. Кошче има. Така, добре. Това са много готино. Ще сложим малко сусамче, Това с стана допълнителен трепач. вкус. Сусама е печен Това стана чудесно. и от тук съвсем малко тугараш, за да не стане много лето. И ето нигири с мьорка, Филаделфия, спайси майонеза и бял трюфел. И сега след малко ще си пренесем на масата, като заредим. Ще направим и снимки. Не, отсекна това нещо, това е брутално. Трюфел ще си го съберем. Широко на така си. Я да го опитам. Направи още? Кое? Рокето е за сам. Не съм боячка. Ще направим, няма къде да ги сложим. Да, верно, няма къде. Всякото хапнем това. Да. Ама така не знам, ще хареса. То е хубаво да се комбинира с други Това трябва да се вкусове. комбинира, за да изпъкне. Някой как. Я, има ли? Да, пробвай. Между другото, аз не съм опитвал бял до сега, само черен съм дал. Чакай се, аз Така че... дай ми да филм. Моя много силно. Това е брутално. Моя много силно. Къде викат кошечки 2000 Аз съм ял жутки евро в кошечки. също се хубава. Е, шоколадовите ли? Не, да, шоколад. Да си го отида на шоп. Ще може ли да лакаме тези малека? Може, разбира се, ама чакай тук да видя кой Няма да е. клипче мога да направиш. Искам да разбера кой рамжеш тук, кой опита преди Не, мен. те опитат трюфел. Кой опита преди мен и Слушай, никой. рамжеше? Слушай, никой още не може да Ти вариш. ли рамжеше, бе? Скоро може да се чува. Още никой не е ял. Слушай, още никой не е ял. Добре, аз ще взема тук някакъв телефон. Видео, чакай. Видео ли? Да. Просто... Айде, долу, айде. Аз съм направил Няма ми снимка. се. На кой е това? Моя. Просто... Искаш да снимаш? Неговия, колкото по камера има неговия. И той е същия. Ние сме с една с телефон. Просто е по-затъмнена и е затъмнена. Да, явно да. Защото е екрана. И аз не виждам се. Налезете маската и снимайте и айде да. Благодаря. Не сме приключили, ще покажем масата. Отиваме да слагаме масата, след малко ще преместим телефоните. Тук сме на лайфа. Показваме какво сме сътворили днеска. Всичко тук, освен това с белия трюфел, го няма в книгата, но в този лайф го има.